И здравейте, момчета, аз съм Тайра, в днешния епизод вашето цъкане на Детройт, както му дойдете, момчета. Както помните от миналия епизод, продължаваме напред. Миналия епизод, мисля, че помните какво стана. Малко манипулирахме момчето, андроида по-точно. Малко ми стана гадно, ако трябва да бъда честен, но някакво се направи, все пак трябва да правим това, което е етично, нали така. Нека продължим. Ноември 5, 2038 година. CyberLife Inc. Модел AX400. Рестартиране. Зареждане на операционна система. Така. Нека видим. This is the top of the range household assistant. Това е... It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. And dialects. За да изтръгваме. Така, това е едно от най-добрите андроиди. Може да готви до 10 000 ястия. Колко карате, че струва? Не мисля, че има смисъл да правя. Така още един модел. And it comes with absolutely all the work around the house. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke. Which is that one over there? The NP800 is slightly more expensive, but it has many... Така. Този пич ще обясняваше за този андроид, който може да прави готви ръчици, да боядисва и такива неща и вечерта. Така че вечерта сега ще видим. The car hit it. Stupid accident. See. Последния андроид It's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. That'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400. Register your name. Kara. My name is Kara. Аз казвам Кара. Така, сега... Добре, тук сега ще има някакво интро, аз ще обясня горе-долу за какво става въпрос. Та, нали, още като влезахме, стана въпрос за робота, нали, в ляво, който правеше буквално всичко, може да боядисва и да рисува и така нататък. И вечерта, най-готиното е, че минава на security mode, нали, в момента си го мейдъпнах, но ако има пожар, ако има някакъв, ако някой е влезнал в къщата или има нещо, което е впечатляващо, в смисъл нередно в къщата, веднага звъни на полиция и, нали, такива неща. И след което, нали, питаха и за другия робот, който беше отстрани, нали, той каза, че е малко по-скъп, но има също доста добри функции. След което дойде този човек, който се разбра, че андроида му е бил блъснат от кола и е бил развален, след което е бил докаран, нали, в този магазин, в който са, нали, го правили и са му ресетнали всичко. След което човека пита дали може, нали, дали си му е сложил име. След което каза, че, нали, дъщеря му е турило име, което име е Кара. Той виждаме доста готина сцена, в която има бати готината песничка, човек. Ще се разплача. 5 ноември 2038 година, 9 часа. Не е след обяд, 9 часа сутринта е. Да, минахме на друг андроид. Код Белин и Пенс Шоп. Така. Не знам, между другото искам, нали, някой, ако гледа клиповете, да ми каже дали има смисъл да превеждам нещата отстрани, в смисъл, примерно някакви много рандом диалози, като примерно този, който преди малко видяхме. Според мен няма смисъл, ще се опитам да превеждам само... видях графите. Българс. Добре, 2038 все още има графити, гайс. Това е много добре. Добре, сайдволковете са доста интересни. Човек, наистина много красива игра. Стрък кофи. Между другото, забелязах, че ми FPS спайква от време на време. Съжалявам, но просто нямам бюджет да си купя по-добър компютър. И мисля, че е нормално да ми FPS спайква. Все пак съм с видеокарта на 10 години.
Да. Our factories, they take our jobs. They mind our children. They care for our old. We can no longer live without these slaves obeying our every selfish desire. We prefer to live with machines than with our own kind. Интересно. Technology. Пича, basically говореше как hold right click to use GPS. Опа, аз съм имал GPS ли бе? Опа, грешка. Така, защо клипа просто прекъсва там? Така, обяснението ми е, че не съм видял, за жалост, че нямам място в компютъра и просто програмата, с която снимам, е спряла клипа автоматично. Аз не съм го забелязал и съм си продължил да говоря и нали, да си играя както си играя. Така, какво се случи след нали, там нали, спречката с този човек там, който нали, наблюдавах, е, че нали, той каза, нали, какво ме гледаш, така нататък, ти си много, нали, вие си злобата, вие сте причината, по която нали, Детройт ще си замине, че ще бъде заровена земята. След което нали, ние просто отидахме към пейнтшопа, който трябваше да отида и да взема някаква боя. Там беше много интересно поради причината, че плащането и закупуването на продукта стана много бързо. Той си сканира ръката, след което просто се гледаха и направи нали, плащането, което беше много бързо. След което излезнахме и на път към автобусната ни спирка срещнахме група от хора, които протестират против андроидите, поради причината, че андроидите им крадат работата и те са безработни. След което, нали, докато минавам покрай тези хора, без да нали, се закачам с тях, по някаква причина един от тях решава да се закачи с мен, като каже нещо от рода на какво ме гледаш и някакви такива. Спречкваме се, той ме побутва, аз падам на земята, изпускам си пакета с боята. Не става нищо на пакета с боята, но нали, опитвам се да стана, отново ме бутат, падам. И момичето имаше, нали, от групата имаше едно момиче, което нали, се опитваше да накара човека да, нали, да ме набие, така да го кажа. След което нали, намекнаха, нали, казаха, че нали, оставаме безработни и че ни им крадем работата. След което дойде един полицай, който нали, не разтрава и каза нали, да се успокоим и просто си запетим там, където сме. И имаш човек с една брада, който каза на полицая, ти си следващия, който ще остане без работа, намеквайки, че андроид ще му вземе мястото. Това се случи в нали, продължението на епизода. Това е малко така summarized. Имаше нали, много повече interactions, но просто за жалост нямам място в компютъра, трябва да взема още едно SSD. Изтрих малко място, би трябвало да имам нали, място за още един епизод. Нека видим сега какво ще стане. Продължаваме напред. Ноември 5, 2038 година. 4 часа на обед. След обяд, по-точно. Някаква изгоряла къща. За епизодите, това, което иска да кажа е, че мисля, че са около 5, 10, 15, 20, 25 максимум минути. Искам нали да ви спамя с много епизоди. В смисъл, искам нови епизоди, със сигурност. Ти си да има какво гледате. Но... Идваш ли? Ме пита Тот. Join Тот ми пише там. Сме с робота Кара, доколкото помня. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. Беше You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of... God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it?
Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Така. Няма... Още влизам в вратата и пича ми казва, нямаше 2 седмици. Тук е станал, нали, пълен леш. По принцип, нали, главната работа, която правиш тук е да миеш чини, да чистиш къщата, да се занимаваш с детето, да й помагаш с домашната и така нататък. Насетете си бутон, за да разгледате какво има наоколо. Така, добре. Urgent Tasks, така, тук ми показва какво трябва да правя. Или трябва да чистя и така нататък. Добре, нека видим. Бакука. Съберете бакуците. Нека съберем бакуците. Тук прибираме бакуците. Така. Взем си бакука отвътре, отвънка. Мен реално играта наистина много ми харесва. Като environment, като графики между другото. Смисъл, графиките не се знае. Пиват. Не е като да кажеш бата Spider-Man човека, оня Spider-Man от 2005 година, ако се сещате. Това е единствената игра, която съм играл. И просто да скоча на такава игра ми е... Какво за бога? Воу. Това не са хубави неща, които виждам. Братлето се занимава с наркотици. Това е сигурно. Виждаме Алис отдолу. Добре. Какво трябва да направя? Добре, така. Нагоре не мога да ида. Опс, трябва да сканирам, да, бой. Dishwasher not working. Съдомяванията просто не работи. Добре. В този случай просто ще ги измием на ръка. А по това време, нали, пича си дрогирва, докато казва, че някакво момиче е било, нали, доста досадно. Алис. It's just like they're having feelings, man. В смисъл, те са андроиди, бе трябва да няма чувства. Kara! Yes, Kara. Bring me a cold beer! Right away. Кара, донеси ми една студена бира. Така, вакуум клинър. Къде е вакуум клинъра, ми е интересно. Мога да излеза навън. Имаме градина. Какво има в градината? Май нищо интересно. Take down laundry. Оу. Тук май някакво се прави. Там е някакво червено. Laundry е такова, човек. Дрехите, да. Нека видим.
Да, basically наистина сме basic slaves. О, Алис дойде. Aren't you going to school today? You look bored. Would you like to play a game? Така, добре. Нещо ме отбягва, не знам защо. Опитах се нали да е комфортно, но не стана. Има и такива случаи, не е проблем. Така трябва да измина отново от дрехите. Добре. Така. Добре, интересно. Намерим някакъв червен пакет. Ацетон, ред айс. You shouldn't mess around with my stuff. It makes me nervous. I'm sorry, Todd. You just stay the fuck out of my business. Unless you want to piss me off. You want to piss me off? No, Todd. Много интересно. Така. Покрай нещата, които се случват, аз между другото много така мисля какво се случва. Защото реално в момента тази технология в света я няма. И просто ми е много интересно как how come ще се развием толкова много, че ще има нещо подобно. В смисъл, отговаря като истински човек, разсъждава като истински човек, прави нещата, които прави истински човек. И е хипер... това е хиперготино, what the fuck. Нямам търпение в света да стане такъв, в кавички. Нека видим сега. Сега ми трябва вакуум клинера. Къде е прахосмокачката? Не съм финишнал the first one. Къде е вакуум клинера, не мога да разбера. Аха, май е там. Да. Това ли е вакуум клинера, брат? Ти беше май да го съберем, както и да е. Не знам дали има между другото български превод на играта. Ще е много по-лесно и на мен и на вас на български превод. Не съм се раздробил в интернет да потърся превод. Alice! You better stop that right now! Why is she always pushing me? Always pushing. Според мен няма да е лоша идея да продължаваш си пушиш там, каквото си пушиш, брат. Там. I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Доста е зле положението, не знам защо няма закриване детето. Все. Сещам се защо няма закриване детето, защото нали селсовете автоматично ще нали, паднат поради причината, нали, че тези андроиди сничват. Тод's bedroom. Добре. Това няма смисъл го впушвам. Чакай да всяко трябва да направя тук. Ти Тод's room, ти Alice room. Добре, тук просто трябва да съберем нещата. Аз това няма правил, бе. Това е много е рестурано, наистина. Тук трябва поне една седмица занимавка, подреждане и глупости. Няма да чета, мисля, че има нужда за четене.
Чакай да оправим леглото, защото пича е мързел бата ни, може да си оправи леглото. Цикът мяра, човек, наистина. Много гално се чувствам за малкото умишен си. Така, оправихме леглото. Алис минава. Прием. Така. Почистваме. Ventilate room. Оп. Watch it. Така. Доста гаден пич. Нека отворя, нали, прозореца. О, просто с двете копчета разбирам. Добре, мисля, че тук е готово. Така. Добре. Това съм аз? Да. Вратленцето има... Не помня как скарах тия неща. Аз мисля очилата с... това с дишането. XD. Добре. Чистим тук. Мисля, че... добре, тук също има. Това ще избършим. Като видя тази сцена, сещам за Breaking Bad, между другото. Така, изчистихме и там, сега остава да отворим и да изчистим стаята на Алис. Само ще изчистя... Само 2 минутки. За 2 минутки само ще изчистя стаята. Стаечката е топ. Няма нищо все пак. Умишленството е топ. Така. Отключи се нещо, не знам какво се отключи. Талкото Алис. Да, сега ще говорим с Алис малко да видим какво се случва с това момиченце. Factual friendly. I'm sure we used to be friends before I was reset. Сигурно съм, че сме били приятели. Преди да ме... Ако искаш, може да сме приятели отново. Your father said you chose my name. Баща ти ми каза, че ти си ми избрал името. Как ми избра името? You should tell me about yourself. Трябва ми What you like to do, where you like to go, your favorite foods. That would really help me. Какво обичаш да ядеш? Това много ще ми помогне. What about your mother? Какво за майка ти? Will she be home soon? Кога ще е вкъщи? О, не. Това не ми хареса. О, много. Даде ми нещо. Така. Много интересно. Май не трябваше да засягаме майка й. Това беше грешка. Просто ми беше интересно. Исках да не засягам тази тема, но на жалост май не я прием. Този епизод мисля, че става твърде дълъг. О, добре. Ще лисне тринка. Да. Ясно. Ясно. Доста ясно. What are you doing? Какво правиш? I'm playing. Играя си. Playing. Играеш си. I know what you're thinking. Знам какво си мислиш. It's
Think your dad's a lowlife? Баща ми е някакъв Fucking изрод. loser? Can't get a job? Не може да Take си care of his намери family? работа. Не може да се Don't грижи you за think I tried to семейството. make things work? Мислиш, че не се опитвам да правя But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. Знам какво си мислиш You за мен. hate me. Мразиш ме. You hate me, don't you? Мразиш ме, нали така? Say it! Кажи го! You hate me! Кажи, че ме мразиш! God. What am I doing? Какво правя? I'm sorry, honey. I'm sorry. Съжалявам. Съжалявам. Sorry. You know I love you, don't you? Знаеш, че те обичам. You нали know I така? love you. Знаеш, че те обичам. Доста страшничко беше това, да. Добре. Така, да. Доста интересно. Тук намерихме нещо интересно, между което е подчертано в жълто, което ми е научно какво ли ще е. Доста страшничко беше това накрая. Но, нали, пича хубаво, че са взе, нали. Добре, мисля, че този епизод стана достатъчно дълъг. Аз бях Тайра. Мисля, ви харесал и до виждане.